Аз съм доцент Енчев, шеф на 4-та ортопедична травматология и съм специализиран в областта на тазова хирургия, ендопротезиране на големи стави и реконструктивна хирургия на горен и долен край. Екипа на клиниката е професионално подготвен за лечение и рехабилитация на тези болни с травми и заболявания. Това е рентгенография на болен, пострадал при пътно-транспортно происшествие с фрактура на ацетабулума или чашката на тазобедрената става. Това може да бъде показано и на този мулаж. Счупването се движи от вътрешната страна и преминава към задната стена на чашката на тазобедрената става. Ние разполагаме с възможности за 3D изображение на фрактурите на тазовия пръстен. От този образ се вижда фрактурата на предната колона на ацетабулума и раздробената фрактура на задната стена на ацетабулума. Нашия план е да наместим първо предната колона с един минимално инвазивен достъп и след това да обърнем болния, да направим репозиция на фрагментите на стената на чашката и всичко това да бъде фиксирано с плаки. Започваме с предния достъп, чрез който ще може да стигнем до предната колона, да осъществим репозицията и да фиксираме счупването. След като преминахме през подкожието, сега вече сме на правия мускул на корема. Той ще бъде освободен и накрая ще попаднем на счупването на предната колона на тази. Приготвяме плаката за предната колона. Репозицията вече е готова. Сега остава да фиксираме фрактурата. Плаката е позиционирана на вътрешната стена по ръба на малкия и големия таз и е разместена за предна колона. Сега приключваме и тръгваме към промиване на раната, поставяне на дренаж и затваряне. Така трябва да бъде. Реконструктивна плака е създадена специално за фиксация на фрактурите на таза. Тя се моделира конфигурацията на задния ръб на чашката на таза и след това се поставят винтове, с които се фиксира направена от титан, от титаниева сплат и винтовете са направени от титаниева сплат. Може да се използва и в лакътната хирургия, в някои други зони при реконструктивна хирургия, но в действителност тези плаки са създадени за тазовата хирургия. Ще ви покажем финалните рентгенографии на болния с фрактурата на таза. Това е репозицията на предната колона и фиксацията. Репозицията и фиксацията на задната колона и задната стена на ацетабулума и финалната реконструкция на счупения ацетабулум.